Здравейте! В днешното видео ще чуете за някои български особености, които чужденците просто не могат да проумеят. Останете до края. България е един странен хибрид. Уж сме в Европейския съюз, а яко ни влече Ориента. Уж сме големи патриоти, а всеки не спира да повтаря как ще емигрира. Освен тези фундаментални странности, в ежедневието ни е пълно с неща, за които чужденците просто не могат да намерят логично обяснение, а в следващите минути ще чуете и някои от тях. А вие долу в коментарите можете да посочите нещо странно, което ви е направило впечатление на вас по света от другите народи. Едно от първите неща, с които веднага се сблъскват чужденците в България е, че кимането за не значи да. Най-забавното е, че когато някой те пита защо сме наопаки, не знаеш какво да му отговориш. Просто няма официална версия. Една от теориите предполага, че този обратен жест за да и не произлиза от традициите на татарите, които през средновековието са се наричали татарски хаганат. Те често взимали заложници и обичали да объркват врага си, като показвали обратни жестове, за да избегнат това да бъдат разкрити. Тази традиция е внесена и приета в културата на различни народи на Балканите, включително и в България. Друго интересно нещо са странните честитки. Няколко пъти ми се е налагало да обясня на чужденец, че в България хората си казват честита баня. Малко странно звучи, сякаш къпането ти се случва толкова рядко, че трябва да бъде отбелязано. Не че в средновековието хората в Западна Европа не са се къпили поведнъж на годината през май, и затова сватбите са ги правили най-често през юни, за да е още сравнително свежа булката. Но факт е, че отдавна те са обърнали друга страница, а ние още си честитим душ, макар и вече на шега. Като стане въпрос за празници и празнуване, България може би е на едно от първите места по това. Именните дни се празнуват в доста държави по света, но не и с настървението, което се прави у нас. Тук този празник е издигнат в култ и има цели 128 повода за черпене всяка година. А някои от по-популярните имена са със статут на национално честване. Изобщо стане ли въпрос за празници, две са нещата, които фрапират чужденците. Първо, че имаме страшно много, особено през април и май, когато в цели институции на празника никой нищо не върши, и второ, че отработваме дните, в които почиваме, с някаква пародия, симулирана на офис активност. Всяка държава има един ден на независимостта, а ние имаме три с различни имена, и ако се опиташ да обърнеш внимание на някого върху този феномен, типичната българска реакция: абе какво ти пука, нали почиваме? И едно кратко съобщение. 3 март тази година е в неделя, т.е. на 4 в понеделник се почива. Събират се 3 почивни дни. Друго уникално нещо са луксозните пари с газова уредба. Има една поговорка: не си купуваш Rolls-Royce, освен ако не можеш да си позволиш 3 Rolls-Royce, защото още толкова пари ще ти трябват за поддръжката му. Както онова Ламборгини в Лондон преди няколко години с български номер и залепена с стик с оброня ни показва, че това не е наша поговорка. Освен че са фрапирани от броя на луксозните возила по улиците, чужденците са 2 пъти по-изненадани, когато повечето лъскави коли се наредят на колонката за газ. Все пак, каква е логиката да си купиш Бентли, а после да му прецакаш двигателя с кофти горил? Това е все едно да храниш крътка с помия за прасета. Колкото и газарско да сети цялото упражнение, посланието към света е леко: имам пари за Rolex, ама не ми стигат за батерия. Студентски град е едно уникално място в Европа. Навсякъде по света студентските градчета са скучни пространства, съставени от учебни комплекси и общежития, но в София това е зона с барове, дискотеки и казина, в която естествено няма нито една книжарница. Чужденците не разбират как може да съществува подобно място, но това не им пречи да ходят там редовно и да поръчват шотове на метър, докато заграждат мацки. Естествено, по целия свят хората се счупват от партията, докато са в университета. Просто не е в места, услужливо разположени пред входа на общежитието, че с подкрепата на държавата. Най-забавната част е, че на паркинга пред всеки блок няма свободни места от не лоши коли. Заведенията винаги са пълни,
Целият дух на квартала е като на курортно градче, но когато месечният даем се вдигне с 5 лева, всички скачат, че нямат пари. Разбира се, има и други странности, които удивляват чужденците, кои положителни, кои отрицателни, но това е моят топ 5, за който аз съм чувал. Надявам се клипът да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за канала и да дадете палец нагоре. А от мен е чао и до нови срещи!